Давай, Матей, давай, точно, да. Анди, силни, точни удари. Не спирай да удреш, върти. Айде, удрей. Главата, Анди, главата. Главата силно. Удрей в главата силно. Не спирай. Върти и удрей, бе. Ай сега. Ставай веднага. Ставай, веднага. Точно така. Матей, давай. Мачкай. Айде, удрей го, бе. Не се бори, Анди, върти и удрей. Бягай от него. Анди, пази силите, имаш още една среща. Чуле, давай. Давай, измоление, влизай. Завърти го, давай, точно, да. Добре, супер. Дръж, удрей. Давай, удрей. Айде, удрей го, бе, а така, удрей. Анди, удрей, бе. Поздрав. Антони, стой.